всеки им се тръгва. Виждате ли какво правите, Капин? Господина, който желаеше да се изкаже, ще получи думата, когато му дойде времето, когато името му бъде съобщено по реда на записването. Не е необходимо да бъде изнервена обстановката. Нека да започнем, ще имате възможност да говорите. Госпожо председател, също може. Защо се дава думата в този случай, а в предишния не? И преди не бяхме започнали. Всички присъстващи, извинявайте, че така се навеждам, да се обърна към всички присъстващи и да призова за един възпитан, за един европейски тон на мероприятието, което се провежда, като първо. Като второ, да напомня на всички присъстващи, че тук в залата пред нас има изправени, т.е. седнали хора от администрацията, има назначен човек, който председател за мероприятието и чрез него разрешение да бъдат вземани думите и който може от микрофон, който не може от пред на трибуната. Благодаря на всички предварително. Моля ви за още малко търпение. Извън залата има хора, които да са се регистрирали. Нека да ги чакаме и да им дадем възможност да присъстват. Не. И на мачове.